Това е едно от най-сериозните до момента разследвания, които показват не само корупция сред управляващите в Русия на най-високо ниво, но и от това могат да бъдат извлечени изводи за намесата на Русия в президентските избори в щатите. Всъщност, хайде да оставим пикантерията на страна, да, публикуваните видеокадри, в които се вижда как руски високопоставен чиновник, вице-премиерът Сергей Приходько, един от, както го наричат, сивия кардинал в Кремъл. За него няма много писано в интернет, но той е реално погледнато е в висшите етажи на властта още от времето на Борис Елцин, като негов съветник, помощник. В момента е вице-премиер, който отговаря за международната дейност на правителството, автор на речи, на изявления, на изказвания, съветник по външната политика. Въпрос е, че същия този Сергей Приходько е на яхтата на Олег Дерипаска. През 2016 година в Норвегия се развива действието, месец август, в компанията на няколко момичета и на въпросната Настя Рибка, която е на книга «Как да бъдат съгнявани олигарси», която е качила видеото в Инстаграм, в други социалните мрежи в случая. Какво виждаме? Руски високопоставен правителствен служител на частната яхта на Дерипаска и в същото време той е докаран с частния самолет на Дерипаска на яхтата в Норвегия и след това на яхтата. Другото, което е важно като подробност е, че те двамата не са виждани заедно на брега. Приходко напуска яхтата по свидетелствата на момичето още преди яхтата да акостира на брега, така че да не бъдат видени заедно и така нататък и така нататък подробности. Но другото нещо, което трябва да привлека вниманието ви е по отношение на възможната намеса в американските избори. Всъщност Олег Дерипаска е милиардерът, магнатът, който е много близък с Пол Манафорт, бившият шеф на предизборната кампания на Тръмп. В момента той е разследван за връзки с Русия, неправомерно, т.е. дори за предателство на националните интереси, за пране на пари и така нататък. Манафорт е, всъщност, има информация, че предложил на Олег Дерипаска същото лято на 2016 година, две седмици преди Тръмп да приеме номинацията на Републиканската партия за президент, Манафорт е предложил на Дерипаска брифинги за предизборната кампания на Тръмп, т.е. да му дава информация как се развива кампанията. И това означава, че разбира се тези... Господин Найдов, означава, че тази информация от Манафорт в крайна сметка е оттеквала, била е чувана в Кремъл от Путин, защото въпросният Приходко е наистина сивия кардинал на руската външна политика. Така. Сивия кардинал на властта гостува на олигарха Дерипаска, по същото време, когато Манафорт е предложил услугите си доброволно, разбира се, най-вероятно също за плащане, но все още липсват конкретни твърди доказателства за това. Разбира се, предложил услугите си да брифира на практика Дерипаска за това какво се случва с американската президентска кампания, което всъщност може да се окаже, че е най-вероятно е престъпление. Но за това американската съдебна система ще си свърши работата. Всъщност, да кажем нещо повече за Приходко. Приходко е описван в книгата на въпросната Настя Рибка под псевдоним папа, т.е. бащата. И тя твърди фактически, че отношенията между папа и Дерипаска, който тя нарича Руслан, са като отношения между началник и подчинен. Фактически олигархът никога не противоречи и на практика се страхува от своя гост. В случая папа, това е Приходко. Може ли в една нормална обстановка милиардер, олигарх, който би трябвало да бъде независим, да се страхува от руския вице-премиер? Дори Настя Рибка в книгата си твърди, че дори в момента, в който той така посяга и на жената на Дерипаска, Дерипаска мълчи. И тя казва, че е озадачена защо по този начин олигархът на практика трепери и не смее да възрази. Значи от тук оставете тази пикантерия, това са подробности, но това показва, че всъщност има още един проблем. Олигарсите в Кремъл, руските олигарси са зависими от властта в Кремъл. Тоест, те могат да бъдат използвани като оръжие на Кремъл за постигането на външнополитическите му цели. Тоест, това не са независими милиардери, които след
следват своята инвестиционна политика в чужбина, независимо от своето правителство.